Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Предния епизод направихме този невероятен GTR Premium. Да, това нещо беше чудовище и ускоряваше нереално бързо. Но днес искам да направим нещо, което вие искахте от супер много време и за целта. Целта обаче трябва да направим малко промени тук в гаража. Нека изберем BRZ-то и ще трябва да кажем чао на някои коли. Една от тях ще бъде GTR-а, за съжаление. Та, това са 139 000 долара, които не искам да стоят вързани и навярно те няма да ни бъдат достатъчни за това. Ще трябва да кажем чао и на Евото. Да, господин Смърф, ти беше едно невероятно Ево, но за съжаление трябват ми пари, брат. И сега, нека пристъпим към закупуването на днешния автомобил. И много от вас постоянно в коментарите реват: моля те, направи BMW, моля те, направи Mustang. И тук, в момента, сега, двете коли стоят една до друга. BMW M4 и Mustang GT. Дами и господа, това е колата, която искам да направя днес. BMW M3 Evolution 2E30. Това е една легендарна кола, която съвсем скоро ще стане адски скъпа и свърх недостъпна. Тъй като това нещо, цената му се вдига толкова бързо, просто е нереално. Нека изберем и преди всичко да го гледаме, защото това е една от машините на 80-те, които са просто легенди. Това е един легендарен автомобил с неговия 4-цилиндров, мисля, че е 4-цилиндров, като цяло не съм запознат много с колата, турбодвигател, който прави това една невероятна машина. Та изглежда просто това, този дизайн на тези автомобили, просто той е безвременен. Същото важи и за Lancia Delta, която е един невероятен автомобил, легенда от същата ера. Дори реално се пада непряк конкурент на това M3 и никакви бодикито не има, holy moly. Това е един огромен свръхраздут бодикит. Само един ли имаме? Само един. Добре, ще трябва да почакаме малко с бодикита. Ще прегледаме всички опции детайлно, както си трябва. И да видим какви опции има за капак. Има някакви опции и честно казано, тези опции ето тук. Искам да избера този. Изглежда като състезателна кола с него. Други опции, които имаме, надявах се да имаме фарове. Надявах се да има поне два дизайна за фаровете. Единия с хиксообразните здрасквания, които между другото историята за тях е много интересна. И другия, който премахва единия фар и слага въздушен филтър на него. Но явно нямаме тези опции. Та легендата за тези за черекнати фарове с тиксо или изолер банд всъщност е много проста. Когато на пистата случи някакъв инцидент, понеже фаровете тогава се правили само единствено стъкло, целта е била да не се разпръсква това стъкло. Демек това тиксо или нещо опънато върху самия фар да задържи самите стъкла вътре в самия фар и да предпази цялото нещо от това да изтича на пистата. Така ли, да се разпръсква на пистата? Вау! Тук ще забелязах, че между другото няма много опции за промени по това нещо и смятам директно да сложа ето този бодикит. Та, DTM бодикит it is. Това нещо е доста злобно вече. Вижте просто тези задни гуми. Колко са навътре, това нещо е толкова широко, има толкова широка задница. Не мога да променя успуха, което е малко тъжно. Нямаме избори за дифузиори. Всъщност имаме. Нека сложим ето този дифузиор. Този път съвсем нямаме огромни маси, пейки и табуретки. И дори нямаме... ще да кажа, че нямаме спойлера, не. Просто тези гигантски маси, пейки са навсякъде. Да, това представляват спойлерите. И смятам тези двата да избера ето този. С леко закривение на крайник. Също така нека променим табелата. Да напишем E30 FIDE. И също така да променим цвета. Нека изберем един хубав дизайн, който не сме използвали преди. Примерно ето този. И също така ще променя и надписа на ето този.
И с това мисля, че външните подобрения са завършени. Но всъщност, нека никакви опции имаме за огледала. Имаме някакви опции и смятам да използваме тези. Не знам, просто имаме нещо в тези огледала и знам, че всяко едно днешно българско райснато BMW има подобни огледала, но това просто са били огледалата, които са били на състезателните коли по онова време. И ще ги използвам. Сега, да оправим стенса и моля ти се Need for Speed, моля ти се не прави гадни работи с стенса. Искам задните гуми да излязат напълно. Окей, и това е добре. Също така и предните. И за сега всичко е супер. Сега трябва да изберем някакви подходящи джанти. Вече съм си харесал едни джанти, които нека ни как ще стоят на тази кола. Та, джантите, които съм си харесал са ето тези HR-ита. Смятам, че би трябвало да изглеждат добре, въпреки че те са много стенс джанти и едва ли ще подхождат на подобна легенда. Но нека всъщност видим как изглеждат отпред и отзад ето тези HR-ита. И честно казвам, не мисля, че изглеждат никак зле. Та, този път искам да променя и самите гуми. Билда, който съм си избрал, е по-скоро clean build. Той е определена цел. Нито дрифт, нито трак билд. Искам просто да е clean. Та, сега. С това мисля, че са готови и джантите. Единствено могат да им променят цвета. Нека им променим цвета, всъщност. Нека ви как изглеждат черни. Черни изглеждат брутално. Ще ги оставим черни. И навярно може да променим и цвета на самата кола. Та нека го направим още сега. Но преди това искам да видя какви дизайни има от другите играчи. Така че нека се върнем едно меню назад. Ето тук. Видим какви дизайни са направили другите играчи. Та, това е едно много, много, много тъмно зелено. Което между другото не изглежда никак зле. Честно казвам, не ми харесва. Знаете ли какво? Искам да използвам този цвят. И ако се вгледате, дори има и леки точици, които треперят. Да, сигурно, това е цвета. Изглежда уникално, holy moly, но за целта трябва да изтрия малко дизайни. Така че ще направим една кратка рекламна пауза и се връщам след малко. Окей, вече избрах самия дизайн и останаха съвсем малки неща, които трябва да променим. Като например да затъмним стъклото, примерно ето така. Или всъщност, може би ето така. И другото нещо, което иска да променя, са спирачките. Този път ще изпробваме едни червени брембота, ето тези брембота. И също така спирачните дискове, въпреки че те почти не си лечат. За мен е важно да ги променям. Та ще използвам може би ето тези. Добре, вече сме готови с тунинга на това BMW-та. Нека видим какво може да направи то по отношение на конски сили. От фабриката това има 217 коня, което нека не се лъжим, за онова време, за 80-те това е било бая. Но днес това е не кой знае какво, така че нека му сложим всички power upgrade и да видим как ще се представи това чудовище. Определено е турбинирано и всъщност мамка му. Нека върнем всичко в фабричен вид и да отидем да го чуем, така че окей, ето го този бимър и нека го чуем как звучи в невероятния тунел на невероятните звуци. И между другото, първото нещо, което забелязвам. Това нещо е адски бавно в сравнение с колите, които караме скоро. Това е само с 200 коня. А онези неща, онези чудовища, които карахме, те са под над 1000 и около 1000 коня. Та нека чуем това нещо, как звучи. Определено не звучи никак зле, но сега нека се върнем в гаража и да го подобрим. Но преди това, всъщност искам да направим кръгче с него, за да видя как реално се усещаха малкото коне началото на играта. Това е много бавно. Всъщност не е бавно, но се усеща много бавно, защото когато свикнеш на нещо бързо, всичко друго се усеща бавно. И
направихме едно бързо кръгче. Това нещо искам да видя колко коне ще изкара. Много ми е интересно между другото наистина колко коне ще изкара. Така че нека влезем директно в гаража и видим за какво става въпрос. Добре, вече сме в гаража и нека видим докъде ще ни откарат всички перформанс апгрейди по това нещо. Та вече взехме интеркулеро и също така и air филтъра. Та сега да добавим всички останали работи, intake manifold, също така горивна система и вече започваме резко, резко да дигаме конете. Вече сме на 320 коне. Също така запалителна система и какво ли още не, ECU-то е важно. Вече сме на 400 коня и четвърт минута е с 12 секунди. 0 до 100 за 4,4 секунди. Това между другото, 4 мила за 12,36 секунди, това не е никак зле за кола с 400 коня. Явно това BMW е сравнително леко, сравнително или изключително леко, защото вече това са територии на суперколите. Та, сега, Exhaust Money Fault. Така, изпускателен колектор, 630 коня. Бавно но славно се качаме, бавно но славно. Вече сме на 0 до 100 с 2,3 секунди. Holy moly, това е нереално. Това е нереално бързо. Така, всички тези работи, всички диференциали, пружини, също така гумите. Всъщност за гуми. За гуми смятам да използваме тези. Сините дрифт гуми. Така. Спирачки. Ръчна. Суейбарове. И друг, какво не остана? Стана ни турбо. Нека видим какво ще стане с турбото. Окей, първо турбо 830 коня. Просто е така. Последно турбо над 1000 коня. Моля. Над 1000 коня. Четвърт миля за 9 секунди. Вау. Нека видим кое турбо всъщност е най-доброто. Добре, мисля, че най-доброто турбо за сега беше ето това. D-Style. Турбочарджерата, нека го сложим и вече имаме 1026 коня. Holy moly, това нещо е бързо. И между другото, нека махна тинта на прозорците, изобщо не ми харесва. И да излезем на улицата, да покараме това чудовище, да видим как се представя то. И смятам да пусна някакво дрифт състезание и да пообикаляме малко Ventura Bay. Окей, вече сме тук и просто чуйте това нещо как... Окей, вече сме тук в тунела на невероятните звуци. Просто се вслушайте в работа на този двигател. Това нещо ще звучи уникално. Предчувствам го. Вау! Вау! Това е нещо, което звучи изключително добре. Та, трябва да оценим звука на това 4-цилиндрово нещо. Това между другото, имам чувството, че това BMW ще е адски добро за дрифта. Нека се върнем в самия гараж, да направим малко настройки и да видим как ще се парзара това чудо. Окей, време за настройки. Какво искаме за дрифт? Искаме повече налягане в предните гуми, примерно е толкова, малко повече налягане в задните или по-малко налягане в задните, тъй като тук нещата са разменени, примерно е така или по-точно е така. Стиринга го искаме възможно най-бърз, стиринг рейнджа е възможно най-бърз и той. Ланч контрол, не искаме ланч контрол, диференциала заключен. Даунфорс малко повече, примерно е така. Спирачно усилие малко повече, да. Също така спирачките ще са отпред. Ще бъдат настроени за отпред. Така, ръчната ще бъде примерно така. Spring stiffness-а, да. Sway bar stiffness-а и той ще го дръпнем. Така, с това мисля, че сме почти готови естествено да сложим нитро и всичко. И вече нашето BMW би трябвало да е готово.
Окей, само не ми е ясно кога успях да размажа това BMW. Да не би да е било, когато се блъснах леко. Погледнете този човек, който е вътре. Холи моли. Той изглежда много, много крипи. И сега, нека да пуснем този евент. Ще пробваме няколко дрифт евента, защото този път имам малко повече време и да видим как ще се прави това BMW в този дълг евент. А това е комбинация от дрифт и състезание, в която не съм добър и имам много такива интересни завои, като ето този, които се взимат само единствено с дрифт. И смятам, че тук ще бъде доста добре, ако бях използвал Action Nitro-то в този случай, защото това нещо определено обича да дрифти с тази лека задница. Сега съм на първо място, което е супер, с 46 000 точки и не очаквах всъщност тази кола да бъде толкова добра за дрифт. Очаквах, честно казано, очаквах нещо малко по-слабо. Малко по-слабо представяне и точно като казах, се забих в шибан камион. Какъв е? Какъв е шанса ми, кажете? Окей, няма да рестартирам евента, защото съм светлини години напред спрямо останалите. И ако обичаш, само не се блъскай в мен. Имам предостатъчно място, имам предостатъчно за всичко. Добре, защо подявалите трябва да се забиете точно и така в мен? И да ми изместите от първото място така леко. Защо? Защо? Защо Cayman GT4? В смисъл, заради тебе ударих мантинелата. Ея, тая игра понякога е толкова глупав. Право нямам думи. Защо подявалите? Трябва да е толкова зле. И вече даже не съм на първо място. Това е лошо. Това е много, много лошо. Вече няма абсолютно никакъв шанс да съм на първо място. Вече хората с по 40 и колко хиляди точки. И те първо ще правят още. Окей. Със сигурност имаме големи пропуски в тунинга на това нещо. Трябваше да подходя по съвсем друг начин. Отчудващ съм на първо място. What? Сериозно ли? Изгубих всички точки. Не, не искам. Не искам да губя повече точки. 81 000 точки. Просто те са на една крачка пред мен. И трябва да финишираме първи ли? Какво става тук в този тол гейвент? Мисля, че не съм играл тол гейвент преди. Поне, ето така. Не се старая да спечеля. Ако съм играл нещо за фън, тогава да. Но те просто са светлини години напред, не знам какво става. Може би защото благодарение на тях се блъснах 2 милиона пъти. Това бяха бая точки, между другото, вече сме на 93 000, което е супер. Сега ще ги настигна обаче всичките. И оу, не, това беше мост. Това беше мост. BMW-тата не обичат никак мантинелите. И особено когато леко така правят дрифтериньо, пеперино. Окей, тук има един много готин завой, на който не успяхме да направим абсолютно нищо. Беше пълна излагация, тук ще се опитам да събера малко точки. И изпуснах завоя, сериозно ли? Добре, те просто вече не ги виждам на карта. Поне съм на първо място спрямо точки. Не знам дали това има значение в края на клипа. В края на клипа, вау! В края на клипа, сериозно ли? Окей, сега се намираме ето тук и ще спробваме този дрифт евент. Никога не си спомням да съм дрифтил, особено в ето тази част на мапа. Тук съм идвал супер рядко и този евент е нов за мен. Та, ще видим какво представлява. Трябва да минем и тук през китайската порта ли? През китайската врата. Окей, само не ми казвайте, че ще дрифтим из този паркинг. Това ще бъде много, много, много тъпо. Имам само 20 000 точки, сериозно. Какъв евент пуснах аз, подявалите? Те да ме мислят за някакъв свръх слабист тук. Не, че не съм те. Предвид карането ми. О, ще се въртим между другото около това нещо. Това е найс. Ако успея да го подхвана правилно, може и да направя нещо. Което скоро май няма стане. Амено. Поне пак мога да си избутам точките, обаче не направих. Кой знае какъв дрифт. Исках това цялото нещо да го взема на дрифт, но явно съм прекалил малко с туринга на това BMW 30. Ще трябва да направя малко промени по него.
И сериозно, за малко ли свърши този евент? Той е много кратък, 22 чекпоинта. Всъщност не знам дали е кратък, но ми се струва кратък. Само да надо няма полиция тук, защото минаваме точно до районното. Така, сега, внимавай, не, полиция, защо? Знаех си, че просто ще ме подгонят. Добре, сега няма как да избягаме от това нещо, защото сме в евент. Идеално, просто идеално. С малко когато приключи евента, ще ме хванат, нали? Всъщност трябва да бягам, което е супер. Искам да взема този завой на дрифт. Дай, дрифт. Лаутап, това беше лаутап, спокойно, това пак е лаутап. Окей. Много лаутапи станаха. Така че, не мисля, че това е добре. Не мисля, че това е добро представяне. Ако мога се заобиколи тук леко така, нали? Май може се заобиколи. Остава ни още един чекпоинт, окей. Това е пълна излагация, о боже. Защо? И отново полицията е подир мен, защо? Защо подявали те игра? Това е най-кършкото състезание ever просто. Тук поне има едно скокче, нека скочим малко. О бой! Това беше скок и половина. Та, поне, събрахме всички точки, $3500. Бе, кой ти ги дава? И се размазахме колата едно хубаво. Всякът за финал, като за гранд финал, мисля, че полицията ще ни гони. Така че супер, просто някакво друго стане. Нека се опитам да им избягам все пак. Окей, не ме гони полиция, това е супер. Това е много, много добре. И нека стоим на тази бензостанция и дойде времето, в което ще си кажем чао за този епизод. Та, ето бензостанцията е тук, малко по-бавно да карам. Сега не искам проблеми с полицията, искам едно чисто хубаво BMW E30, което вие искахте супер много и ето го пред вас. Това е моя билд на BMW E30. Ако клипът ви е харесал, знаете какво направите, дайте по един лайк, също така се абонирайте, ако не сте, и споделете клипа с приятел. Това ще ми помогне изключително много и с вас ще се видим следващия път. Това бяха с Файс. Чао! Ай да, от супер много време плачехте, просто ревяхте в коментарите за това BMW E30 и ето го тук пред вас, това е моя билд. Това е моя дрифт билд, нещо като дрифт билд и надявам той да ви хареса. Знам, че не мога да карам, знам, че не мога да дрифтя, но смятам, че създадох една много, много красива кола. Ако клипът ви е харесал, знаете какво да направите, харесайте го, също така се абонирайте, ако не сте, и споделете клипа с приятел. Някой, който е влюбен в E30-ките, също така споделете клипа с някой ваш приятел, който е влюбен в E30 M3. И дами и господа, с ваше силен следващия епизод. Чао!